Булгаргаз завиши прогнозата си за поскъпване на природния газ с 2% пункта до 18% от 1 юли. Преди около месец газовото дружество внесе в КЕВР повишение на прогнозната цена на природния газ за третото тримесечие на 2018 година с близо 16%. Тази цена обаче отчита влиянието на ценообразуващите фактори към 10 май и не е окончателна, подчертаха тогава от дружеството. От компанията вече официално са внесли предложението си в Комисията за енергийно и водно регулиране за повишаване цената на синьото гориво с 18%. Две са посочените от газовото дружество причини за новото увеличение – поскъпване на руския газ и повишените котировки на долара спрямо еврото. С новото увеличение цената на природния газ ще достигне 427 лева и 14 стотинки за 1000 кубически метра. Синьото гориво е основна суровина за производството на топлинна енергия под формата на вода и парно. Увеличението на действащите цени на природния газ ще повлияе на цените на парното и топлата вода от 1 юли. В четвъртък от енергийния регулатор прогнозираха, че електроенергията за бита би поскъпнала с 2% от 1 юли, като цената на топлата вода и парното ще се повиши с подобни параметри. В случай, че КЕВР приеме аргументите на Булгаргаз, това би довело до увеличение на парното и топлата вода с още между 2% и 10% и на тока с до 2%. Окончателното решение на държавния регулатор ще стане ясно в края на този месец.